Заради близостта си до Плевен, Буковлък има късмета да е от живите села. Тук се раждат между 90 и 100 бебета на година, а в училището и детската градина има общо около 600 деца. Тук живеят около 5000 души, но половината от тях са роми. Как живеят българи и роми и кой е човекът, който тушира напрежението? Да проверим. Село Буковлък е на около 4 км от Плевен. Не е известно с особени забележителности, освен една. Тук през 70-те години на миналия век е била изселена голяма част от ромското население на града. До преди 16 години това е бил и най-големия проблем на населеното място. Кражбите и престъпленията са били ежедневие, много от хората се срамували да кажат откъде са, а ромите често се изхранвали с бурканите от мазетата на бабите от другата махала. Днес българи и роми живеят в очудваща хармония, а заслугата за това е на кмета Росен Русанов, човекът, който живее с проблемите на селото и прилага законите еднакво за всички. Празникът на селото е на Спасов ден. Тогава, казват местните, всички са заедно. И на хорото, и в ромските танци. Докато пристигнем в селото, Росен Русанов е хукнал на някъде по спешни задачи. Пред кметството обаче срещаме баба Верка Кирова. Тя е на 86 години и животът ти е минал в Буковлък. Помни ромските набези и как на времето запалили сайванта на сина й. Но това, което помни най-добре, е как кметът Русанов спасил живота на внука й. Моя внук се запали, беше на 8 години, сега на 24 години. Се запалите, той го тича, той му слугува, той го закара в болницата и оттам са го дигнали с хеликоптер в Пергов. 8 месеца седи детето. В лицето да сложи една запалка в печката и то гръмна. И то се навел да види. Притича и го хвана с едно кожухче, имахме тук на вратата, и той го взима и го откара в бърза помощ. Оттам вече се погрижи за него. Първа помощ ми е той. Помага на всички, на всичките. Не само на мен. Който пошли сега за погребение, за това, той дава колата, изкарват хората. По обяд българската махала изглежда малко пуста, защото повечето от хората са на работа. Младите семейства не напускат селото и повечето от тях работят в града. До там се стига лесно и пеша, по едно възвишение, което по времето на руско-турската война изиграло решаваща роля за сраженията. В града работят и част от ромите, а и двете махали са спретнати и чисти. Променят се хубаво, расте се, чисти всеки ден са чисти. Имаме си тук детска площадка, спортна площадка имаме тук. И кметът си гледа работата. Поне тук селото се е с повече, ромите са повече отколкото българите. И той въдворява, да няма напрежение. И по принцип си няма никакво такова. Никакво напрежение няма. Уравновесява работата. Някои от местните хора обработват земята на селото, но нито на нивите, нито на овощните градини има набези от крадци. Поминък за хората дава и някогашната кръвеферма, която е превърната в разсадник. И дори сметището на Буковлък изглежда чисто, но това е по други причини. Как живеете тук българите и ромите? Ами, даже се чуда с нас и на събрание сме били, как сме сплотени. Как сме сплотени с тъй. Разбирате се? Да. Нямаме нищо Да, нямаме нищо. Нито кражби. И нема, той си тича цяла нощ. Аз прозорецата ми, живея тук, прозорецата ми е така, че като мине и задната порта и го видя, той сепне сметка така с... Нямаме думи за него. Всички ни уважава и няма роми и българи, всичко еднакво. И казвам на всички пожелавам такъв кмет да има, да ги гледа като един, все едно Господ за мен. Така, много го обичам, много го уважава. Възпитане и всичко, знае как да се справя с всичко. С добрина. Вашите деца тук на село останаха ли да живеят? Да, аз имам син при мен и внученци, всичко. Да. Живеят си Да, тук, живеят си хубаво, работят се. Научила съм ги на труд
да си правят. Даже и на циганите давам разсъди и уча ги, викам, нека да си садите. Хубаво, хората стари времена са работили и са имали. И ние трябва да се трудим. Докато говорим с бабите, детската площадка се пълни с децата от близкото училище. Наблизо има и спортна площадка за по-големите, а по пътя към кметството забелязваме нетипично чисти и ремонтирани улици и тротуари. Росен Русанов идва в селото като полицай през далечната 1998 година. Завършил е средното полицейско училище в Пазарджик, а след това политология и магистратура по национална сигурност в Академията на МВР. Целият му опит преди да седне в кметския стол е в полицията и по всичко личи, че това е в кръвта му. Като бях 6 години полицай тук, значи тогава стоях на същото бюро, ето сега и сега. Това сегашният кмет, човека явно... Значи имаш си някаква друга представа за работа кметската. И виждах много неща, че куцат в селото. А в същия момент ме спъваха и работа в полицията, защото бюрокрацията, бумащината, некомпетентността в тази институция на последно време е страшно. Началника ми Пеки наказваше постоянно и ме заплашваше, че ако 5 минути след работно време за шеф в района, в който работя, след работно време, което е до 5 часа, ще ме накаже. Аз му обяснявам, че в един район с 2000 души криминален контингент няма как да работи по часове и по графици. Той къде ме интересува. Затова Русанов решава да напусне полицията и да си изработи собствена система за справяне с проблемите. През 2003 година се кандидатира за кмет и от 3000 избиратели само 90 са гласували за някой от другите кандидати. От тогава до сега вече трети мандат сам си определя работното време и на практика няма такова. За селото той отдавна не е само човекът, който пази реда. На него звънят за бърза помощ, пожарна, погребения и за всички спорове в ромската махала. Сутринта, например, съм се прибрал в 5:30. Вкъщи опитах се да спя към 10, тя се боиха няколко пъти. Миналия ден пък въобще не можа да се прибера. Но много относително, зависи от ситуацията. В момента в селото е доста напрегнато. Започва сезонът на сватбите в ромската махала, кражбите на моми и междусъседските войни. В принцип, това население, тази част на населението от ромската част, има много хора, които са просто така по-емоционални по отношение на алкохола, на такива празненства. Тук празненства, особено сега почват така наречените сватби, почва да се женят на по-летно време. Тук вече два случаи имам такива последните, вече много лошо се започват нещата. И това е най-вече от пак неграмотната гледна точка, от родители, да възпитават децата си като тези почетни сватби, крадат се, бегат, крият се, едни скандали, цяла нощ тичане, разправи, тичат, се палат, тичат. И това веднага трябва да се реагира. Моментално на втората минута да се реагира. И още повече като се напият, защото са много, по 200 човека се бият. И по накръщение на разни поводи. Най-голямата заслуга на Русанов е, че в селото няма кражби. За миналата година са регистрирани общо 9 битови престъпления и 8 от тях са разкрити. Това обаче е с цената на денонощното му присъствие. И през деня, и през нощта Русанов обикаля селото, осветява улиците и напомня на населението, че законите и редът са за всички. Няма напрежение, защото основната цел, която се си поставя като кмет, е да се постоянно ефективно присъствие в населеното място, ефективна и качествена профилактика и превенция. Като бивш полицай, Русанов смята, че редът в едно населено място трябва да се пази със здрава ръка. Стъпва на законите, не се колебае да издава заповеди и да глобява всички, които не искат да ги спазват. Спазването на подобни правила помага не само за това селото да е по-чисто и подредено, но и за усещането на хората, че ред има и той е за всички. Естествено има инцидентни случаи, много единични такива, напият се, върват по улицата, една вечер с едно кръщене, 3 мъже с 3 жени, семейства върват по улицата, пиенали от едно кръщене на 30 години. Единият си на бутилка, в същия момент едно момчето, което българската махла паркира една кола, жавкали се, единия не може да мине, другия не може да мине, фанали се, раздърпали се, в същия момент техните родители малко завишиха нещата и станат такива неща, но за 6-та минута винаги се смачка тази.
По принцип аз не ги дела на българи и роми, защото проблемите не са български, не са ромски, те са общи и за едните за други всички имат право на задължения. Затова и българите и ромите го обичат и уважават. Моля ти, къде е чантата? Завърши 8 клас и един не знае. 70% не знае да чете. На 36 години Слави има 2 деца в училището и 1 в детската градина на селото. Храни семейството си като шофьор на такси. Нямаме никакви конфликти. Нас всички хора в центъра, българите си имаме с тях, така че няма никакви проблеми. Значи, пета, ако отиваш за някаква помощ, веднага взима някакви мерки, с каквото може и помага. Пета тук си гледа много добре работа, той даже няма миг да спи. И през нощта да му звъниш, 2-3 часа става и тръгва веднага да се отзовава на помощ. На 5-та минута, като как му се обади, и той е на място. За мен нищо не помагат. Аз съм болна, с 2 помпи съм. И нищо не ми помагат. Какви помпи? Помпи за задушване. Как живеете българите и ромите в селото? Ами добре сме, нито крадат, нито нищо. Мога да кажа, че ако трябва още 20 години, кмета ще се остане тук. Смисъл такъв, защото много сме доволни от кмета. И още друго мога да кажа, че за какво ли не е помагал. За родилки, пожар, какво ли не, побоища. Това е само побоищата, дето има тук, от тук, там. Кражби няма в селото. Преди да бъде наш кмет да постъпи тук в това село, тук цареше истински хаос. От боклуци, от кражби. След като той постъпи вече 2 мандата, мисля, че има, нали така, трети. Ако трябва, ще го сберем още 10 мандата. Да. След като постъпи той тук, вече всичко се стабилизира. Няма кражби. Да, това е най-важното, че асфалтираха. Имаше 1,5-2 часа минава полиците, да няма кражби, най-важното. Да няма боища. В потвърждение на това Коста ни показва двора и животните си. Къщата му няма ограда и катинари, но никой не влиза да го обере. Видиш ли, няма мрежи, няма кражби. Цената на всичко това е личното време на кмета. Русанов казва, че границата между страха и уважението е изключително тънка. Страхуват се онези, които не разбират, че законите трябва да се спазват. И го уважават тези, които разбират какво му струва денонощното присъствие в селото. Но всички в Буковлък знаят, че каквото и да стане, той ще е насреща. Ти кой клас си? 6. И като 6 научи ли се кога си? Да, той е борец. Борец за какво? За свободата. За свободата? Да. Добре. Коя свобода? Българска. Росен Русанов вярва, че идеите на Васил Левски и Христо Ботев са живи до днес и се опитва да възпитава децата от селото в духа на революционерите. Знае имената на абсолютно всички хора в Буковлък, знае колко точно са починали от началото на годината, в кое семейство кога се ражда бебе и кое дете от коя фамилия е. Често посещава училището и се ядосва, че дори големите ученици не могат да четат и пишат, а момичетата стават булки преди да завършат основното училище. От махалата много малко хора работят в града, да речем едни 20% от общата част на населението, защото голяма част са неграмотни, неопитни, почти голяма част от тях са с нямат и 4 и 6 клас завършени, 8 клас да не говорим, но вече и 8 клас да завършат, много трудно някой продължава напред или даже има много деца сега, които продължават да учат, но не ходят на училище. Това е основният проблем с това тази част на населението, неграмотността и съответно тези хора остават на заден план в пазара на труда. Животът на 76-годишната Тонка Цветанова е минал като начален учител в селото. 23 години в местното училище винаги е избирала да учи ромските класове. Редовно ходиха на училище, обаче сега с паричките са затруднени.
Точно, че техните родители, т.е. моите бивши ученици са безработни. Те не можаха да продължат да учат. От тях някои учиха така до 7 клас. Те по-си намират, ама са малко. Тогава имаше много работа, приемаха ги, сега е безработица и без образование кой ще ги приеме? На въпроса дали децата им ходят на училище, повечето роми казват, че ги пращат, но определено повече предпочитат да говорят на тема работа. Имам 9 унуци, има и прес унук имам. Сега ходят ли на училище деца? Ходят, моите унуци ходят. Има ли работа за ромите? Нема, даже не плащат за моя, той събира на водата парите. Не му плащат, не му дават заплата. Бисер и София имат 4 деца. Едното вече е в затвора за кражба, а другите още са в училище. Вашите деца ходят ли на училище? Да, всички ходят, да. И сега имате ли работа в момента? Нямам, отивам по пазарищата да продам. Фащат постоянно полицаите. От тук ни фащат, оттам продаваме. Освен заради чистотата, ромската махала не прилича на други подобни махали и заради това, че половината от къщите тук са свързани с канализация. През тази година ще започне и втория етап на проекта, след който цялото село ще има канализация. Кметът се гордее, че разполага с 2 фадроми, 3 трактора и 1 камион за извозване на боклуци, плюс пожарна и цистерна. За какво запалих този гюм? Тук имаш и боклуци. Боклуците се изхвърлят, Митко. Не дай този гюм ще изгори по-скоро ще го кърве. Ще направим друг да го работим. Ти няма да направиш. Аз си го направя. Мате един гюм да го... Значи до сега не си направил, така че знаеш ще направиш. Ще направим. Дай да фърли на кофа вода да... Сега ще такова. Че беха нафърли клони тук. Ще ги изфърлям, човек. Знаеш, чута ще ми че ги изфърлям. За осигуряването на реда Росен Русанов разчита на 2 общински инспектори на полицията, но и неговите служители и полицаите работят в нормалното работно време, докато основните проблеми в населеното място са през нощта. Млади момчета са, имат хъс, имат мерак, но нещата куцат в правият бюрокрацията. Примерно трябва да са на работа от 8 до 5, от 10 до 2 и нищо след това нещо не мога да ангажира за нищо. А с редуците, престъпниците, негодниците, престъпните елементи, те живеят по този начин. За тях престъпността е начин на живот, а полицайите са на работа. Идват тия момчета пилно патрула, пращат ги един сигнал, те са тафали 2 пъти тук, идват първо, докато дойдат, то мини 20-30 минути. Второ, не могат да намерят улиците, това е един казус, аз ще да намерят тук съм, да мога да завида какво трябва да свършим, да намерят хората, да се уточни. Както хората от Буковлък, така и Русанов се притесняват, че ако един ден той си отиде, проблемите ще се върнат отново. За кмета решението е в създаването на общинска полиция, но на пряко подчинение на кметовете. Като заместник-председател на местното сдружение на кметовете и кметските наместници, Росен Русанов е сред инициаторите на тази идея и многократно е писал предложения до предишните правителства за създаване на такива структури. Тази структура на общинска полиция, градска полиция, шеристо или както искам да го наречем, в целия свят съществува. В различни форми. И в Румъния, и в Испания, и в Германия, и в Австрия, в Холандия. В щатите е ясно вече. В щатите шерифите се избират както се избират кметове. Шерифа се избира, той вече има право да се избира помощници, даже в ситуации на бедствия, аварии, изварени ситуации, такива положения са изварени, има право да мобилизира част от населението. Сега общините могат да създават такива служби, но те работят по правилата и работното време на областните дирекции на полицията. Според Русанов това по никакъв начин не може да реши проблемите на малките населени места. Общинската полиция да е подчинена на кмета на града, съответно на кмета на населеното място. Там 2 или 3, които да работят по прякото подчинение и разпореждане на кметовете, съответно с ситуацията, която е в населените места, да се издържат от общините и да са подчинени на общините в същия момент, като минат съответната подготовка. Има начин как се направи и като се подготвят. Сега в момента, например, съществуват списъци за доброволни гасачески групи. Това ежедневно или ежегодно го подписваме, го гласим, ние имаме поне 20 човека и всяка година почти 20 пожара възникват. 20-25 зависи. И направили сме си и пожарна, цистерна, всичко и гасим. Какъв е проблема да се създадат доброволни
дружини, които да охраняват обществения ред по форма. Тя може да се измисли тази форма, защото в един пожар също му пострада човек. Сега с всичко се занимава Русанов и въпреки, че са му благодарни, хората от селото често се чудят до кога ще издържи. Ако някой може да дойде да го замести, нека да дойде за един месец, да може да свърши тая работа, която той свърши по цяла нощ да тича и сутринта е пак в кметството и обръща внимание на всички. Кмета да ни е жив и здрав, ама всички, от децата до най-възрастния човек. Такъв кмет не сме имали. Да е жив и здрав. А ако си отиде по някакви други причини, които нямаме вина, всички ще плачем. Цигани, турци, българи, всички го харесват, ама много. Съвестен, добър, учтив, никога не да каже, я съм махай от тук, я си ти, че ще ме занимаваш с твоите глупости. Просто, как да ви кажа, добронамерен човек, сърдечен човек. И във всички отношения. За селото се грижи, смея да кажа, че е като ангел-пазител на това село. Така се грижи за населението, неговото здраве не гледа, грижи се за населението. Надеждата на Русанов е, че идеята за доброволчески групи за опазване на реда скоро ще види бял свят и ще може да повери част от ангажиментите си на повече свои служители. Най-трудно е, значи всички тия 16 години минаха за един миг. Сега като се обръща назад, просто едно мигване. Чистачките на колата правят постоянно така, зима, есен, лято, минават сезоните, въртат всеки сезон с неговите проблеми, с ангажиментите съответно и се сменят и живота си мина. Големият ми син стана 24 години фръкна, малката дъщеря на 2 години, 2 месеца порасна, не можа да разбера кога. И проблемите на хората постоянно, всяка вечер, всеки ден. Заради пълната отдаденост на работата, липсва както на приятелите си, така и на семейството си. Семейството като цяло разбират за какво става, просто виждат. Но е много трудно, защото не мога да отделя и 2-3 часа. В края на деня Русанов се прибира вкъщи с ясното съзнание, че ще се върне отново в селото. Още на тръгване към Плевен, където живее с съпругата си, телефонът му не спира да звъни. Този път трябва да проверява сигнал за бомба. Много е трудно, сама съм постоянно. Той постоянно има работа, прибира се вкъщи да вечеря и след 10 минути се обажда, той пак заминава. Сутрин се прибира 6 часа. Къде е спал, къде не е спал, 8-9 часа пак се обаждат и излиза и така. Семейството не може да отиде дори на почивка заедно. Никакво спокойствие. Постоянно звънат по телефоните. За 2-3 дни се прибираме. Няма как да останем за повече. Той е много добър човек. Всеотдаен в работата си. Всичко, което върши, трябва да е изпипано, да е перфектно. Добър съпруг, любящ, грижи се за нас. В малкото време, което може да отдели за почивка, Русанов ходи на лов. Председател е на местната ловна дружинка и въпреки, че не е роден и израсъл буковлък, никой от селото не се съмнява в това, че е местен до мозъка на костите си. Хората трябва да живеят спокойно, нищо, че в тази държава не съществува ред, хаос и анархията е навсекъде, те не са виновни за нищо тия хора и след като аз съм човек, който те са избрали да ги защитава и пази и да отговаря за тях и ако мене ме интересуват техните проблеми, аз нямам работа. Thank you.